Бихте ли отказали работа, от която печелите над 100 000 евро на година? Никога не съм разказвал тази история, но знам, че тя ще бъде полезна на много от вас. От дете мечтаях да стана програмист в голяма софтуерна компания и следвах тази мечта неотлъчно. Години по-късно успях да я осъществя и вече работех като софтуерен инженер в мечтаната от мен американска компания, за която бленувах като малък. Имах сигурна работа, която ми носеше отлични доходи, възможност да отида в Америка, бях сбъднал детската си мечта. Печелях повече, отколкото мога да мечтая. Имах достатъчно пари, за да си пожелая и купя каквото поискам. Дори пари, които не знаех за какво са ми. И напуснах, преди да бъде твърде късно. Нека обясня. Последните 4 години бях научил 3 урока, които ще споделя сега с вас. Те ме накараха да реша да поема този риск и да напусна работата си, да започна да живея живота, който искам. Урок номер 1. Когато започнах работа за компанията, ходех на тренировки, на които се учех как да работя в екип. Ходейки на тези тренинги, всъщност осъзнах, че моят малък град е доста привлекателен. Животът в големия град бе толкова забързан, че някак си хората нямаха време да му се насладят. Хората в малките градове са спокойни, имат време за себе си и са доста по-земни. Знаете за какво говоря? Готини хора. Христо бе от тях, колега от провинцията. Той бе във фирмата ми много години. Всъщност, той бе човекът, който е участвал в създаването на офиса в моя малък град. Познавате хора като него. Той винаги се шегуваше с всичко и повдигаше настроението на хората от екипа, дори и в най-трудните моменти. Спомням си веднъж как, говорейки с него, той ми обясни как е започнал работа в компанията. Когато бил само на 18 години, той работил като фрилансър и така на него и шефа дошли идеята за създаване на офис в България. Офис в малкия град. За да осигури ефтина работна ръка за бизнеса си, шефа от Америка е направил всичко, за да може Христо и колегите да стартират офиса в моя малък град. Тогава той бил част от екипа, сформирал офиса и години по-късно вече проект менеджер на голяма компания. Офисът, който работеше, имаше за цел да обслужва няколко локални клиента от България. Един ден най-големият клиент реши да прекрати работа с офиса. Той не беше доволен от качеството, което му предоставяше нашия екип. Той отказа да работи повече с нас и буквално ден след това нашият менеджер се наложи да сподели с всички, че затваряме офиса и повечето от нас ще се търсят нова работа. А част от служителите може би ще бъдат потърсени скоро, за да работят надомно за компанията. Той каза, че е време всеки да започне да се търси работа, защото не се знае кой ще остане надомно. Самата компания трябваше да се реорганизира. В момента, в който нашият менеджер Христо сподели това, голяма част от хората, които са били с него от самото създаване на офиса, бяха с насълзени очи. Включително и той. Те се задаваха въпроса какво ще правят сега. Имат семейства, ежемесечни разходи. Да останеш без работа от днес за утре. Някои от колегите ми бяха работили в този офис много години. Просто бяха загубили работата си. Това бе повратна точка в моя живот. Също така и единият урок, който искам да споделя с теб. Тогава осъзнах, че няма сигурна работа. Колкото и време да правиш едно и също и да мислиш, че тази работа е постоянна, ти нямаш контрол над тези неща. Голяма част от колегите него ден бяха нещастни, защото нямаха план Б. Всичко, което имаха до него ден, бе тяхната работа. Това, което бях осъзнал тогава е, че постоянната работа не е толкова постоянна. Постоянната работа не е толкова постоянна. Това бе първият момент, в който исках да направя така, че да завися само от себе си. Пожелах да работя за себе си и да създам нещо свое. Не исках да завися от менеджер, собственик или който и да е. Урок номер 2. Бях на събитие на една голяма мултилевел маркетинг компания. На събитието срещнах един от партньорите си, с които работя и до ден днешен. Борислав Гичев, може би сте го чували във видеята ми. Когато започнах да ставам по-близък с него, един от дните, в които се разхождахме в гората, той ми обясни, че работи само 4 дни в седмицата, което ми се стори изключително странно. Защо 4 дни? Зададох му аз въпроса. А той ми обясни, че през останалото време обръща внимание на семейството си, пътува, учи нови неща, тренира и прави всичко това, което
другите хора нямат време да направят. Толкова много неща можеш да правиш с още един почивен ден, каза ми той. Тук се зададох въпроса, защо хората работят толкова много? Обикновено е поради една от трите причини. Първата е, имат нужда от пари. Емоционално притиснати са. Емоционално притиснати, защото искат техните родители да се гордеят с тях. Втората причина е икономически притиснати, защото трябва да работят, за да могат да поддържат своя стандарт на живот. Каквато и да е причината, мотивацията да работиш за някой е различна от тази да работиш за себе си. Ти вършиш всичката работа, защото трябва, а не защото обичаш да я вършиш. Това всъщност е най-лошата причина за работа. За съжаление, това е, което повечето хора правят. Работят, за да изкарат пари. Следващият мотив е значимост. Например, лекарите. Те спасяват човешки животи и това ги кара да се чувстват значими. Колкото и да е висок стреса от тази работа, те се чувстват удовлетворени, когато спасяват човешки живот всеки ден. По същата причина работят и хората, които се присъединяват към благотворителни мероприятия. Някои от тях работят без пари или срещу скромно заплащане, защото искат да помогнат. Полезността е много добър мотиватор за работа, но не е най-оптимален, защото най-добрият начин за работа е да я правим за себе си. Това е като да играеш компютърна игра. Ако работата ти е приятна, то тя ще ти се струва, че всъщност не работиш. Хората често започват да играят игри, защото не намират смисъл в живота си. И защото това, което са избрали да работят, не ги удовлетворява. Човек трябва да се чувства значим, за да е удовлетворен. Да работиш желание, все едно гледаш филм, редиш пъзел, четеш книга или шофираш автомобил, който харесваш, това трябва да бъде и работата ти. Да създавам видеа е едно от любимите ми занимания. Тази работа е най-добрият мотиватор за висока продуктивност и следователно за успех. Да работиш работа, която чувстваш, все едно правиш любимите си неща, докато ти плащат. Най-важното нещо е да откриете работата, която ви мотивира и ви кара да се чувствате значими. Имаме само един живот. Имаме само 50-60 години, за да направим каквото пожелаем. Ако вършите работа, която не е мотивираща и ви коства огромно количество енергия всеки ден, ментална и физическа, ако след всеки работен ден се прибирате изтощени, как ще отидете на работа на следващия ден и ще имате тази енергия да вършите работата качествено? Това правят хората, които се намират в клетката на живота от 9 до 5. Но аз научих, че колкото и усилия да положа, за да изляза от тази клетка, си заслужава. Може да ми отнеме година, а може би 10, но ще стигна до там, че да не се провалям. Това беше и основната мотивация да стартирам собствен бизнес. Знаех, че колкото по-дълго отлагам, толкова по-трудно ще ми бъде и по-късно ще достигна своята финансова независимост и работа, която обичам. Отнеми 8 години, докато достигна до такава точка, в която да правя това, което обичам и разполагам със собственото си време. Сега живея живота по начина, по който искам и го правя така, както на мен ми харесва. Изминах своят път от студент до работник и от работник до фрилансър и сега се разраствам като създател на съдържание. Споделям тази история, за да ви мотивирам. Вие сте тези, които мотивират мен. Не знам какво да правя. Често срещам въпрос от моите курсисти. За съжаление, голяма част от хората не могат лесно да открият своята посока. Правя това, защото открих, че създавайки съдържание се чувствам прекрасно и когато уча хората на нещо, ме кара да се чувствам значим и полезен. Това е нещо, което липсваше в моята работа като софтуерен инженер. От тази работа не усещах вдъхновение. Та след като научих, че работата от 9 до 5 не е толкова сигурна, колкото изглежда и най-добрата работа е тази, която усещаш като игра, това беше вторият урок, който научих. Нека отидем и към урок номер 3. Още на 16 години много исках да работя и намерих работа като оператор в компютърна зала. Как обаче едно дете може да знае какво иска да работи, когато порасне? Как да намери работата, която обича? Как да избере професия, която ще го кара да се чувства значим? Как да знаем коя е тази професия, която ще е значима за нас и околните до края на живота ни? Точно в него момент се питах не какво ще работя след като завърша, а по-скоро какво ще уча, за да е готино за мен. Задавайки грешния въпрос, всъщност
Получих и грешните резултати. Работа като софтуерен инженер. Никой не ми казваше, че има и други възможности. Никой не ми казваше, че има маркетинг, дропшипинг, онлайн търговия и други професии, които биха ме накарали да се чувствам по-добре. Нямах идея, че хората, които правят видеа в YouTube, печелят пари. Никой не ми каза, че трябва да създам стойност, за да бъда възнаграден. Можете да работите всяка работа по 80 часа на седмица, но това няма да ви направи богати. Защото не е толкова важно колко усилено работиш, а какво всъщност даваш като стойност. Ние печелим пропорционално на това, което можем да дадем на света около нас. Години наред учих, за да мога да работя като програмист. Толкова много компании има в днешно време, че всеки програмист с опит може да започне работа на високо платена позиция. Но проблемът е, че повечето от програмистите не изпитват истинско удоволствие от работата си. Те получават пари за часовете, които са работили за компанията, получават бонуси, 13-та заплата, дори в някои компании получават и акции от тези компании, които им носят пари в бъдеще, но това прави ли ги щастливи? Това е реалната причина да напусна работа. Исках да получавам справедливо възнаграждение за работата, която работя. А справедливо означава, че няма значение колко часа работя, а има значение резултатът от моята работа. Когато създам видео в YouTube и то няма достатъчно гледания, аз съответно получавам много малко пари. Ако създам видео и то има много гледания, получавам пари спрямо гледанията, които имам. Когато обаче създам видео носещо стойност, да, може да е смешно или обучително, но ако го гледат много хора, отново получавам толкова, колкото заслужавам. Отново няма значение колко часа работя, а колко стойност ще дам. Важното е да даваш, а не да получаваш. Когато започнеш да работиш работата, която обичаш, без да се интересуваш от приходите, тогава си достигнал истинската финансова свобода. Моите видеа ще са тук дълго, след като ги създам. Това означава, че ще носят стойност на хората в бъдеще, аз ще получавам награда за всеки човек, който е променил живота си благодарение на съдържанието, което правя. Сега, може би ще кажете, че съм луд. Да, напуснах работа, която хората мечтаят да имат, за да работя онлайн като търговец и инфлуенсър. Дали се чувствам зле от това? Не, разбира се, защото имаме само един живот. Това решение бе най-важното за мен. Да живея живот, който не искам и да се възползвам от възможностите, които хората дори нямат. Мисля, че много хора имат възможност да живеят живота, за който мечтаят, но не го осъзнават. Ако гледате това видео, означава, че имате интернет, компютър или телефон. Чрез тези устройства безплатно можете да научите всичко, което желаете, за да следвате мечтите си. Страшно ли е? Сигурно. Трябва да изберете дали ще живеете живот, в който ще се чувствате незначителни, или ще направите това, което искате, и един ден, когато се обърнете назад, ще видите, че животът ви е точно това, което искате да бъде.